Здравейте отново! Днес Rainbow Dash един канал, доста е готин, само че той има два канала, само че този канал не е Ра, а ето тъй. Доста е готин. Днес ме помоли да нарисувам Nightmare Foxy. Аз ще го нарисувам по този начин. Този начин е по-труден, зато и аз използвам обикновено за такива рисунки в тетрадка химикал, ама той е по-труден и ще използвам олив. Ето такива цветове ще са нужни. Да, и сиво. Добре, да започваме. Дано да ти харесва по този начин Rainbow Dash. Това са очите. Сега носът. Ето тук по-надолу. Ето тъй. Сега тук. Зъмто. Добре, сега тук е формата на. Има доста зъби, то остри. Сега ушите. Тук тези, които са Nightmare, имат доста дупки. Доста са изпочупени. Тук дупки, колкото си щете. Сигурно си не колкото си щеше, в смисъл, защото има много. Ето това му е главата. О, таблетът ви дава съобщения. Добре. Сега тялото. Дано да ти харесва Rainbow Dash. Тук да очертаем коремчето му. Аз обикновено рисунките ги рисувам по този начин. Аз исках и по този начин, по който Rainbow Dash ги рисува. По който начин ги рисува с Rainbow Dash, ама нямаше едно добро изображение, зато и по този начин. Какво забравихме? Да правим много дупки. Сега краката.
Добре. Краката му сега са доста трудни. Добре, другия крак по същия начин. Добре. Това е Nightmare Foxy. Още не ден. А сега ще го отсветя. Той обикновено тук си кафя. Там не кафя. Тук и вие ще видите после. Добре, това е Nightmare Foxy. Ето. Той там тъй настрани, но аз реших тъй. Бе, извинявай, Реймудеш, ако не ти е харесало. Но все пак, ако ти е харесало, пиши в коментари дали да рисувам някакви други герои. Ето тези са от теб, Тойчка и той Фреди. Както казах, ако ти е харесал Nightmare Foxy, пиши в коментари дали ти е харесал. И вие всички останали правете тъй. Я си може много. Добре. Надявам се да ти харесало Реймудеш. И чао!